няма, как да кажа, нямам субективно отношение към никого. Ако някой има нов проект, който смята, че е интересен за колегите му, или който дори вече е готов, направен, но смята, че има интересни неща около работата на проекта или в момента в неговото изпълнение, бъдете ми, аз съм отворена за да го представим на следващия форум. Просто можем дори 4 презентации да направим. Това нямаме някой, който да ни спре. Можем да започнем с архитектура, да завършим с такава презентация. След това пак можем да направим някаква дегустация на нещо, да си починем и прочие. Ние сме тук да работим. Всички други неща от 7 до 8 ще бъде вечерята, няма значение. Въпросът е да свършим и това, за което сме се събрали, но и да видим как вървят новите тенденции в архитектурните материали и, разбира се, пак ви казвам, тази идея на мен ми допадна, да има архитектурни презентации. Ако някой иска, изпратете ми нещо, да се чуем по телефона и следващата година ще направим презентация на вашите проекти. Много ви благодаря отново. Давам думата на архитект Богданов. Благодаря, Ани. Благодаря на всички работни, които успяха да се събудат. И аз се учудих, че 11-та поредна година вече са тези хубави семинари, които Ани ги организира. И искам да ви благодаря за това упорство, че успява. Не ме ли чувате? Предполагам, че ме виждате като Ани. Искам да ви благодаря за тази упоритост и че с тези събирания, които прави, аз съм казал на много места, че всъщност това е архитектурният живот в България. Тук на тези семинари, не в камерата, не в САП. Там не се поддържа архитектурния семинар, а именно тези не се поддържа архитектурния живот, а именно тези семинари, където всички се виждаме да видим, за да разберем, че имаме едни и същи проблеми, едни и същи интереси и си изкарваме толкова добре, те създават архитектурния живот. Спомням си преди 11 години, тогава не се познавахме толкова, аз познавах малко част от колегата, а пък и всички останали бяха така, някакси бяхме доста по-разединени. Нямаше семинари, когато Ани ми се обади и ме покани на първия такъв и аз бях страшно изненадан. Някой да ме кани някъде, където аз не трябва нищо да плащам. Всичко съм си плащал през този живот. Не можах да повярвам, с един колега, няма да казвам името му, тръгнахме, решихме си направим едно, семинар беше в Рибарица, в хотел Рибарица. Решихме си направим едно хубаво изкарване с един дълъг обяд на воденицата, с много ръхи. Аз му казах, че знам много добре къде е хотел Рибарица, веднага от влизането в ляво горе военния хотел. Отидохме точно в началото на семинара към 2 часа, но като пияни хора решихме първо да поспиме. След това след 15 минути сън отидох на семинара. Влезох вътре и както и очаквах, оказа се, че никой не познавам. И нямаше кой да заговори от целия семинар. Викам в кафе паузата след половин час, ще намеря някой познат. Излизам, освен че не мога да намеря познат, нямат вид тези хора на хора, с които аз мога да говоря изобщо. И тогава нещо се усетих, отидох на рецепцията и викам, освен това хотел Рибарица, има ли друг хотел Рибарица в Рибарица? И те ми казаха, не всички са хотел Рибарица. И аз ги питаха, добре, а някой друг семинар има ли? И те казаха, иде там да има един на архитекти. И аз му казах, много приятел, стави, се боли и се, че не слеза тук. Но едни колеги дойдоха на другата сутрин и пак бяха сбъркали с семинара. А Люси се беше изгубил. Да. Люси Киров се беше изгубил. Искам пак да благодаря на Ани за тази упоритост, с която ни събира толкова години. Сега да пристъпим към една тема. Радвам се за този интерес, който проявявате. Аз специално не виждам много интересно тук. Ще опитам да... Всъщност ние по принцип решаваме много проблеми и това, понеже ни ежедневие и не ги намираме за интересни. Това става рутина. Надявам се тук да не съм ви изключен.